Тази вечер, уважаеми зрители, ще хвърляме в потрес всички мои врагове, които, както знаете, не са малко. Като видяхте, тук беше човек от Атака, след това човек от ДПС. Нали, верно, миналото предаване бяха от ГЕРБ, но днеска специално потресът е пълен, защото третият ми гостин остави, че беше кандидат за президент на последните избори. Остави, че се появява наляво-надясно, но е определен като първи русофил на България, човека, който си говори с Решетников по телефона, Путин на когото звъни, когато има проблеми и трябва да се посъветва за стратегически проблеми. Човек, който толкова много хора го обичат, толкова горе-долу и го мразят, но в края на краищата най-важното, че си остава човек. С това казвам добър вечер на доктор Пламен Пасков, човек, който е минал през Старозагорският институт за ветеринарна медицина, нали? Точно. Доктор е по ветеринарна медицина. Това му дава възможност да работи успешно с повечето от политиците в България. Докторе, добре дошъл. Добър вечер на вас и на зрителите на социални диагнози. Предаването, което е наистина тази вечер най-еклектичното и дай Боже да не е последно. Вие сега, при нас имаме практика, когато използваме думи, за които трябва да се отваря Google, нали? Да ги опростяваме. Да ги опростяваме, затова има общински съветници, които се сърдят, че трябва след мое предаване непрекъснато да се боровят в Google. Ти беше президент на последните, кандидат за президент на последните избори, взе към колко, 40-50 хиляди гласа. По-малко бяха. 2-3 легиона хора. Не. Римски легион. Аз с римски легион. 7 легиона, ако е 0,1, значи 3,5, 7 римски легиона. Как се чувства човек, който може да застане пред всеки го и да каже, аз имам зад гърба си 7 легиона? Чувства се познавателно. Защо познавателно? Ще дам отговор за вашите зрители, защото много хора ми казват, защо влизаш? Ти сигурен ли си, че ще спечелиш? Аз съм сигурен, че ще спечеля, защото знам какво искам да спечеля като план минимум и знам какво мога да спечеля като план оптимум, който е близко до фантастиката. План минимум беше изпълнен. А именно това в армията се нарича разузнаване чрез бой. Влизаш с малки, но истински боеспособни сили в пълномащабен бой, за да видиш позициите на врага, да видиш какви ресурси ти трябват, каква е техниката на боя, какви са правилата на боя, за да можеш следващия път да влезеш, за да победиш. Така че точно това бяха за мен тия президентски избори. Исках да разбера дали технологията, т.е. дали мантрата, внушенията, 26 годишните обяснения, че хората избират програми, политики, отговорности и решения за съдбите си, са верни или, за съжаление, се оказва обратното, а именно, че хората избират образи, внушения, манипулации и клишета, които се преподнасят от големите, от централните мейнстрим, главните медии, във вид, който е удобен за консумация. Защото действително положението беше точно такова. Едните предлагат програми, другите предлагат клишета, добре направени клипове, напомпани с големи билбордове, с големи бюджети, с плътно телевизионно време в големите канали. И цялата тая игра беше интересна. В случай изобщо не се оплаквам, защото аз нямах никакви свръхочаквания. Нямайки свръхочаквания, няма как да имаш разочарование. И направих точно тези изводи, които исках да направя. Тоест за мен вече е ясно следващия бой, ако ще се влиза, какви ресурси трябват, за да бъдеш незаобиколяем фактор, какви ресурси трябват, за да победиш, да вземеш пълната победа. Игра в името на играта вече не е интересна. Вече е интересна само игра в името на победата. Ти си етикиран като русофил номер 1 на България. Което е грешка, но както и да е. Не, така си етикиран. Сега понякога, всеки ден ги свалям. В магазините има етикети. Половин час в банята сме свалим етикети, така е. Така е. Но когато си говорихме с тебе в един предварителен разговор по повод поканата да дойдеш тук, достигнахме до една и съща цена, какъв ресурс е необходим за участието за победата, нали? В едни избори. Това, че мислиме еднакво по отношение на политиката и вложените средства в тях, прави ли ме и мен русофил? Просто за да знам, нали, дали да звънна на Владимир Владимирович, както ти можеш да си говориш с него. С администрацията на президента на Руската федерация, да го кажем така.
Добре, Щирлиц, добре, както се казва, но поне си говориш с тях. Ето, сега те моля, като русофил ще го кажа така, защото аз не виждам лошо в това нещо. Какво е положението в Русия? Русия продължава ли да бъде онази силна световна сила, която евентуално при един етнически, верски или друг конфликт може да се застане отново на страната на православието, ако щеш? Надявам се всички зрители да седнат, защото това, което ще им кажа в момента, мога да го докажа с часове и с дни. А в случая, естествено, сме в телевизия, броим секундите и ще говоря малко декларативно, но това, което ще кажа, ще бъде в груб разрез, без никаква дипломатическа опойка, с това, което са слушали 26 години и което си мислят, че знаят за Русия, защото те не познават Русия със сигурност. Аз също не я познах преди 16 години, когато за първи път стъпих там и ми трябваха много години, може би малко по-малко от 10, за да разбера къде се намирам и как работи това. Много рускини към тези години? Женен човек съм, дай да не казваме цифрата. Добре. За какво става дума? Става дума за това, че някои си представят Русия като пряко непрекъсвало продължение на Съветския съюз. Съветския съюз като метрополия, като световна, глобална, не само ядрена, но икономическа и свръхсила. Което не е така. Днешна Русия е над 10 пъти по-слаба от бившия Съветски съюз. Днешна Русия е същата колония, като България, под външно управление. Колония не в емоционалния, в институционалния, ако щете дори и в юридическия смисъл на думата, но тя, за разлика от България, е колония, която се е осъзнала колониалния си статут. Има едно ядро дори от депутати, има едно ядро около Путин, има едно ядро сред силовите структури, които са скърцани и с артритни болки, се опитват, макар и за сега на коляно, да изправят тази държава и да си заявят изискването за връщане на стария суверенитет. Защо го правят? Първо го правят юридически много подковано. Има цяла група, които са подали вече маса документи в Генералната прокуратура на Руската федерация да поискат отмяната на разпадането на Съветския съюз, защото то е юридически незаконно, както от гледна точка на вътрешното законодателство, така от гледна точка на международното, колкото и хората си мислят, че това е свършен факт. Тоест, те ходят чисто по юридическите асфалтирани и ако щете даже с релси железни пътища. Второто, което хората не знаят за Русия, е, че Русия в момента е все още военен титан, но тя е икономическо джудже. И това икономическо джудже има финансова система, икономическа система, която е на външно командно дишане. Това е все едно ти изтръгнат сърцето, да го закачат там на някаква там стойка и с тръбички от това сърце да ти подават твоята собствена кръв, но под чуж контрол, който да държи винчетата там и да определя кръв ли да влиза в тялото ти, вода ли, отрови ли или витамини. Тоест цялата руска икономика в момента е за момента все още, това не е променено през 16-те години, всъщност 12 години от управлението на Путин, защото имаше един епизод от 4 години с Медведев, който е либерал, между другото, който не е пропутински, както хората са свикнали да се мислят. Още един шок ще ви дам тази вечер. И цялата тази икономика и цялата икономическа система е една абсолютно озъбено капиталистическа либерална система, като от времето на Джек Лондон, Желязната пета, ако някой все още чете такива книги, говоря за времето на капитализма от началото на 20 век. Джек Лондон тогава в моето и вашето време беше нещо, без което просто не можеше. Сега, за съжаление, не знам дали изобщо книгата е нещо, което се появява където и да е. Хората четат вече по друг начин или изобщо не четат. С една дума, това, което е днешна Русия, не е нито комунизъм. Това, което е днешна Русия, не е тази експанзионистична империя, която заявява свои зони за сигурност в света. Но това, което трябва да бъде разбрано е, че в момента Русия е изправена пред много жесток и твърд челен сблъсък. От декември месец 2014 година, само от как беше атаката срещу рублата, която е срути почти 3,5 пъти, защото курса на долар-рубла беше, между другото,
срутването на рублата не беше естествен икономически процес, а беше външен управляем процес, който беше заповядан, забележете, на Руската централна банка да го направи. Тя, която трябваше да е гаранта за стабилността на този курс, тя чрез своите чиновници, лостови механизми, доказано, обяснено, няма теория на конспирацията, всичко си е проста механика, всичко са си прости финансови механизми, няма да губим времето да ги обясняваме, но те са проверяеми, доказуеми всяка дума. Руската централна банка срути самата рубла. Добре, ето един така въпрос, който ми се върти в главата. Значи, според моята теория, за да мразиш много някого, има само две причини. Или си бит, или си смисъл, нали, ощастливен в нали, отрицателен смисъл на думата от него. Как стана така, че изведнъж децата на бившата червена номенклатура, и то висша червена номенклатура, завършили по Москва, по Ленинград, по Киев, живяли, нали, толкова време в това, изведнъж станаха първите демократи на България? Как намразиха толкова много Русията, оглавиха всички русофобски класации? Как агентите на Държавна сигурност, нали, Коритаров, Инджев, Кръстев, нали, в един момент започнаха да ни учат нас как да живеем, нали, по-демократично? Това някаква... Това паноптикум ли е? Някаква червена реалност ли е? Как го оценяш ти? За да има толкова силни русофоби, завършили и изучени в Москва. Казвам на народен език, това е въркулаци. Идеологически въркулаци. Ако хората не са забрали народното творчество, могат да проявят. Ренегат е западната дума, а съответно въркулак е българската дума. Както и да е. Това, между другото, е много интересен процес. Пак ще се опитам да го кажа кратко. Има 5 вида суверенитет. Петия, макар и не по значение, всъщност според мен може би един от най-важните. Първият външно-политически, вторият вътрешно-политически, третият военен, четвъртият финансово-икономически в скоби монетарен. Забележете защо говоря за петия. Петия е културен суверенитет. Какво означава културен суверенитет? Много накратко. Културен суверенитет означава, че една държава трябва да изгражда и да запазва културния код, започвайки от езика, от на детските приказки, от детските филмчета, от детската литература, от литературата, която се изучава в училище, музиката, която ще и всичко останало, да има един гарантиран, защитен от държавата културен код, който дава на тези хора усещането за принадлежност към дадения народ, към дадения род и дава на тях желанието да препредадат не само биологически чрез децата си продължение на рода си, на имуществото, на имането си, на наследството си, но и този код. Това е културният суверенитет. В средата на 80-те години започна разрухата и саморазрухата на този културен суверенитет, както у нас, така и в Русия, така и в другите източноевропейски държави. Тоест ние започнахме да слушаме и да харесваме повече западна музика, почнахме да гледаме и да харесваме повече западни филми, почнахме да четем повече. Сега не дай, западната музика беше къде е по-добра. Аз още я харесвам, но вече осъзнавам силата на този процес. Имаше един много интересен епизод. Кой набор сте? 65. Точно така. Значи 65-ти набор, аз съм също 65-ти набор, 83-та година, непосредствено преди влизането в казармата. Имаше един такъв... казармата 83-та. Точно така. И аз тогава влезнах, отидахме на ММЦ-то, това беше август и това беше единствената и първата година, когато еднократно по заповед на ЦК на БКП, на Политбюро и прочие, по морето и изобщо в обществените места имаше една заповед да не се пуска западна музика, а пускаха само българска. Да, и понеже ставаше дума за дискотеки и за купони... 70 към 30 беше заповедта. Имаше някакво цифрово съотношение. А в началото, когато влезеш в дискотека на ММЦ-то на Приморско, там където е почивал и купонясвал там Слънчев бряг, Созопол, няма значение къде, едно чоглаво ти. Свикнал си на едно, харесваш едно, да ставаш... И в същото време, трети, четвърти, пети ден започва да... той има много хубава българска музика. Хубава. На която също става. И в края на този процес, поне за мене беше така и с приятелите, с които сме обсъждали, се оказва, че сега ако се замислиш и влезеш в което и да е заведение, а и тогава, българската музика, въпреки че имаше някаква държавна протекция, щурците, Сигнал, ФСБ, там, Диана Експрес и всичко останало, от тогава до сега никой не е направил нищо толкова силно, колкото тогава. И въпреки това те не бяха представени.
трябва да ти кажа, Майна, че за 83-та година, каквато и ще да е била музиката, не ми е пукало, защото ходих и ти си бил така, нали, в нормални момчета бях, нормални момчета. Рускини бол, както се казва, от тогава може би е това влечение към тази дълбока руска култура, но идват избори на 26 март сега. 26 март, 2 април, там някъде ще бъдат в този период. Ти имаш 7 легиона зад себе си. Добре, но за да влезеш в парламента, минимум ти трябват поне едно 150 хиляди, нали, места. Предвиждаш ли след този личен успех, който направи на президентските избори, да правиш нещо структура или ще използваш някоя структура? Защото има немалко хора, които те харесват, като те гледат и по телевизията, като четат това, което пишеш във Фейсбук, като те гледат по руските канали във Фейсбук, защото всички руски канали тебе показват, нали? Аз бях единствения, който направи видеообращение протестно срещу президента Путин на 1 октомври 2016 година. Чудесно, нали? Сега руският ти е добре, граматически, малко така си с произношението по-димитровградски. И държа да остане такова. Но какво ти предстои в следващите 3 месеца? Сложен философски въпрос. Философски е, защото има два пътя. Един е пътя към победата. Само че към път за победата се тръгва с ресурс за победа, какъвто все още няма. Сложният философски въпрос е много тежък, защото не защото става дума за голяма сума пари. Колкото е абсурдно и може би изхвърлячески да звучи на някой, пари се намират. Въпросът е, че ако ги намериш от български богаташи, няма да ги наричам олигарси, защото в България олигарси няма, това вече е друга тема. Ако ги намериш от български богаташи, тези хора трябва да разбират за какво ги дават, че не ги дават за бъдещи обществени поръчки, т.е. да се намажат с малко по-дебело парче масло своята битово-корпоративна филия или масло с мед, а ги дават за това да спасят бизнеса си, да спасят свободата си и да спасят живота си, защото в момента тече процес на стригане без упойка на олигарсите и на новобогаташите от източноевропейските, че дори и голяма част от западноевропейските страни като глобален процес. Току-що загуби финансирането на българските фирми, нали, които някои са те гледали, ясно, като не предлагаш филия с масло, забрави, няма да играем с теб. Владимир Владимирович ще даде ли някой леп тогава? Ако те ги дадат, а това е вече лошо, защото не искам да се стига до там, тук има една много тънка игра. Всяка една държава и всеки един политик трябва да е наясно. В България съм виждал буквално 4-5 човека, които поне ги знаят националните интереси на твоята държава и националните интереси на държавата, с която се договаряш за каквото ще да е. Тоест, за да има една субектност, за да има едно изслушване, за да бъдем хора, които се слушаме един друг и въпреки, че може да не сме съгласни по пункт 1, 2, 3, 4, но имаме нещо общо по пункт 7 до 12, за тези 7 до 12 ние се договаряме, оформяме го и ще се борим, и ще се сражаваме, и ще си помагаме за тези от 7 до 12, оставайки различни или дори противоположни по другите пунктове. Хората, които могат да изборят, и то обосновано, и то грамотно, и то от гледна точка на науката геополитика, която е науката, която обяснява от римско време до сега защо нещата стават така, а не иначе, и защо по времето на Архимед 2 плюс 2 е било 4 и днес е 4, съкращавам времето, затова се изразявам метафорично, хората, които могат да изборят едните и другите, са единици. И тези хора не са на ключови позиции в България. Тоест, за да тръгнеш на такъв преговор с външна сила, без значение дали ще е Китай, дали ще е Русия, дали ще е, да знам, Иран там или който ще е, в момента теоретизирам, или Индия, Господ знае, трябва много добре да си даваш сметка дали не продаваш кон за кокошка и дали защитаваш и усилваш национални интереси или ставаш на секундата национален предател. Добре. Това са много тънки неща. Докторе, последен въпрос ще ти задам. Където се вика, ние българите сме известни с това, че не стига когато стигнем дъното, но почваме да копаеме, за да видим няма ли заровено нещо. Не само ние. Да, не само ние. Не говоря за широката руска душа, която може да прокопае тунел до Китай, нали, и да се радва от това нещо. Въпросът е, виждаш ли, моля те накратко, виждаш ли светлина в тунела, която да не е от идващия влак за България,
Или по-добрият начин е по моята система, разстрелваш 5000 човека, 5000 обесваш, 50 000 изпращаш в каторга и се оправя държавата. Втория начин, естествено, че работи, ако знаеш кого да не изгори покрай сухото и суровото. Винаги изгаря покрай сухото и суровото, няма значение. Важно е да не става катастрофа, да стават само колатерални грешки. Моля ти се, приготвил съм списъци с всички имена, така че... Значи, въпросът между другото е наистина много, много важен. Няма да казвам, че е тежък. Той не е тежък, той е важен. Светлина действително има, защото във всяко едно общество, дали ще са негрите банту, дали ще са американците, японците, българите, руснаците или няма да изброявам останалите нации, психолозите, предполагам ще го потвърдите като... Извинявай, ще прекъсна. За негрите банту в това студио няма да говорим. Добре, говорим. Знаеш с какво са известни те? По мъжественост превъзхождат няколко пъти. Ако дойдат те в България, считай, че сме загубили всички рускини. Няма да ги каним. Затова нека да не споменаваме. Негрите банту, забравете го. Да, по критерия водещи и водени, всички нации са разпределени относително неравномерно. Тоест от 1 до 3% от всяко едно общество са водещи и от 97 до 99% са водени. Кое ми дава основание да виждам някаква мъждукаща, макар и така на импулси като светулчица, светлина, ако не в тунела, то в бездната. Това, че количеството на тези от 1 до 3% в България, които мислят с главите си и имат някакъв поглед назад, днес и към бъдещето, имат отговорности към себе си, към семейството и към народа си, започват да разбират смисъл на тези процеси. Защото най-страшното и най-важното е, за да можем да оцелеем като народ, ние трябва да разберем, че ние имаме статута на военно победена държава и фактически сме в положение на военно смачка, на военно ограбен и военно унижен субект. Значи ние не можем да спечелим битката с противника, ако нашата армия не възприема противника от армия като противнико. Аз си мисля, че това е нашия учител, това е нашия съюзник, това е нашия приятел, това е нашия купунджия, това е нашата обичайна среда. Докато едната армия не разбере, че има срещу себе си друга армия, тя не може да излезе от статута си. Роб, който не е разбрал, че е роб, той няма да пожелае свободата, защото той няма отправна точка да разбере какво друго, освен робството. И тук няма да се съглася с теб. Има един известен поет с фабрики от Стара Загора, Митко Динев, който е казал, че българският роб не иска свобода, той иска да си има свои роби. И такива роби има. Нали? Спартак е бил такъв. Но така или иначе, толкова си интересен събеседник, че ще направя предаване само с тебе, където цял един час да си говорим. За сега ти благодаря, честита ти настъпващата Коледа. Предполагам с мен и ти честита ти тези зрители, които са те харесали, те, които не са те харесали, все едно и те да са живи и здрави, аз им честите от сърце. Уважаеми зрители, с този събеседник някой ден ще продължа. По-важното е да разберете, че моето виждане, че сме в тунела и насреща идва влак, не се оказа чак толкова черногледо, както аз си го мислил. Оказа се, че то било светулка в мрака на бездната. В края на краищата, дали ще сгази влак или ще скочиш в бездната, май едно и също. Така или иначе, надявам се да има още едно предаване до Коледа, поне така съм го планирал, така че по всяка вероятност ще се видим отново. Желая ви приятна вечер и тази вечер се опитайте, ако вие сте русофоб, а жена ви е русофилка, в края на краищата стоплете отношенията. Благодаря ви и всичко добро.